Какъвто бил добър, би ти моля танцуваш. Какво искате да танцувам? Еми нещо така, да се повъртиш малко и ти. Момичета, да им покажа ли как ви очи даде? Разбира се, даде. Кажи мамка му, покажи. Лелик, погледа ме. О, майко. Абе, ще го лиш ме поръчва ли ме? Хайде, даде, давай. Е, че ми изфъртвам. Давай. Дедови. Готови ли сте, момчета? Готови ли сте? Юху! Давай, ти! Лелик, той може и да чуй. Давай. Къде си моето момче? Тогава искам. Слушай сега, трябва да изкараш от 6-ки офис материала тук, да ми го докараш бързо, защото да се чуди. Здравей, Чери. Здрасти, Дади. Много сме хубави днес. Шейн. Благодаря, Дади. Здравей, Шарлот. Как си? Здрасти, Дади. Здравейте, момичета, радвам се да ви видя. Да, чакай, че се заблеях. Не, само да добавиш на тоя перо номера. Аз само да се похваля, дойдох с кола. Не, трябва да включим мотор. Аз успях да си отключа мотор. Секунда. Много сте добри днес, момичета. Сигурен съм, че някой ден ще стане хора от вас. Чейн, търсите, ако не виждаш. Айде да вървим. Всички говорят за вас. Това е перфектно. Чери, не искам да тичаш, така си съкръщаваш живота. Трябваш ми до последно. Господин Пърпъл, ако не ви... Да, господин, слушам ви. Да, ако ви е така името, всъщност, забрави го. Да, Пърпъл се казвам. Пърпъл Имп. Добре, да. Имате ли свободни дами? След 9:30. А, телефон може ли да оставя? Разбира се, 69. Се чуваме тога. Айде, лека вече. Майко мила, майчице, господин полицай. Майко мила, майчице. Погледнете го. Господин полицай, добре ли сте? Аз съм добре. Много добре. Също да не ударя вас. Не се притеснявайте и да ги ударите, най-голяма загуба. Да. Лека вечер и много бъкшиш. Не, голяма загуба, не. Естествено, че най-голяма загуба. Знаете ли колко много кът тях има? Съм би го сел да ми го отказвам. Моля? Нещо. Момичета, пратете се в кино, господин полицай. Ай, да не се срамувайте. Браво, Чери. Ти ли си най-срамежлива днеска, Чери? Точно така. Вечер, ага. Чери, представи се, ако обичаш. Вие кой си? Аз съм Скарлет Чери. Скарлет Чери. Аз съм господин Пърпъл Имп. Приятно ми е корпорал Джастин Демопорт. Чест и удоволствие, господин полицай. Бъв, ще ви оставам на спокойствие. Да, отиваме да се преоблечем. Имаме адреси. Няма значение, те няма шофьорски книжки. Няма осми клас. Довиждане, господин полицай. Да попиташ полицая? Позволявам ти да го попиташ. Господин полицай, откъде си купихте бухалката? Не, чакайте сега, стойте, това не е бухалка. А какво е, господин полицай? Клавиатура от тези старите, ако сте ги виждали. Ага, но вижте сега, играл ли сте някога Cyberpunk? Е. Там има една банда от едни момичета, които може би са проститутки и може и да не са проститутки. И те се разхождат с бухалки на гърба и са супер хот. Искам и моите момичета да имат бухалки на гърба, за да са супер хот. Еми, не мисля, че са много скъпи. А, откъде бихме могли да си набавим? Има един район, той е по-надолу на Ghetto Grove. Знам го, да. Така, има един мега мол, той е от старото време, още моловете, да, той, на Сагурова всъщност, гроха. Този район не се казва Гров, казва се Стролбери. Или Дейвис, точно аз на границата. Аз казвам около Ghetto. Да. На Стролбери ябва се намира. Района може да е Стролбери, всякак може. Може да е, зависи от къде го гледат. Иначе има... Оле. Иначе има един мол, те сега го реновираха, мега мол, викаме. Знам го, да. Мисля, че там още имат наличност, ако не, нямам никаква идея. Разбрах ви, господин полицай, много ви благодаря за любезното съдействие. Нямам защо приятно така вече. Пожелавам ви успешна вечер. Момичета, кажете чао. Чао, господин. Лека вечер. Лека вечер. Айде да вървим. Пръскам се. Пръскам се, човек. Това са толкова приятни... Ох! Добре ли си? Ще оживее, мисля, че... На колежката и се случи случка. Да, той просто ме отнесе. Скандални. Да те излекуваме, не се притеснявай.
Долу глас нагоре. Аз следвам човек. Защо така ударихте проститутката, господине? Абе, без да искам бе човек, аз бях се засилил много и... Ама не се кара така в града, мислете за нас пешеходците. Много си извинявам. Ще ни дадете ли няколко лева, т.е. ще дадете ли на това момиче няколко лева да си купи превръзка от аптеката? Ами... В момента нямам никакви пари, че пене, иначе с удоволствие. Разбира се, за проститутка никога не имам 88 долара. Добре, господине, няма да ви занимавам. Моля ви, карайте по-внимателно, защото все пак не всички караме автомобили. Някои от нас изкарват хляба си на улицата. Е, разбирам. Много се извинявам. Лека успешна вечер. Благодаря. Айде, момичета. Даде ще те излекува, не се притеснявай. Сега, Шарлот, ти трябва да бъдеш кравичка. Миси, ти трябва да бъдеш бабичка. Нали така? Точно така. Така, отиди до Шарлот. И сега ще ти кажа коя нощница да си сложиш. Трябва да намерим автомобил. За кого крадеш, мен? Взимам назаем, не крада. Права услуга на обществото. Тази кола всъщност е крадена, с нея са превозвани мигранти. Да закарам до Репел, за да изчистим това недоразумение. Ясно. Запушвате вратата на... Куланчетата, момичета, куланчетата, за да не ходим до морга. Да. Въпросът е, че проблема с пращенето е много по-комплексен, отколкото просто да го оправят. Мисля, проблема с пращенето е много сложен. Господине, не така! Видяхте ли го като муха без глава? О, да. Трябваше да го шибна да си знае мършата, кой е баща му. А какво правихте в Репелото? Подавахме оплакване. Вчера са се възползвали от мисли и не си платили. Ужас, как си, колешки? Е, аз съм добре. То, реално той плати, ама не плати цялата сума. Ужас, а гад и мизерника. Подадохме жалба. Беше един плебей медик. Медик? Как може такова нещо? Отишъл е с линейката. Ама той е медик с досие и без книжка. Как са го взели за медик? Не знам, честно да ти кажа, и аз го питах. Айде, момичета. Напуснете района, има опир на банка. Идваме да си вземем заплатите, господин. Няма как да влезете вътре. Ох, майко, защо винаги така се случва? Само за две минути, господин полицай, моля ви. Изчакайте на две преки по-надолу, където е безопасно. Ох, ама ние не можем да чакаме. Много сме важни, разбирате. Разбирам, но те вътре не го разбират, ако така съжалявам. Имаме бабичка и топ год бабичка. Бабичка? Бабичка, да. Бабичка. О, за мен един колега, който... Да, за него е. Точно. Ами добре, момичета, няма да има пари за мен отново. Може би трябва да свикна с вас винаги да бъде така. Пълна палащина. Пълна свинщина. Съсипаха я тази държава. Човек не може да си вземе парите, които му се дължат, и сега като отидем ще бъде какво? А, но те са откраднати, господине. Нямаме ги в наличност. Вашата фиатна валута да го духа. Ох, майко. Трепа ние за... Ето го! А, той ли беше? Мисля, че беше той. Ах, този е абсолютно неадекватен. Господин докторе, спрете! Има роден полицай, може ли после да се разправяте, господин? Перо ли се казвате? Не. Перо ли се казвате? Не е това! А, добре. Довиждане. Карай към болница бързо. Искам да ви покажа нещо. Мисля, че тук мога да си поговорим спокойно. Няма да ни чуят зли уши. Ако някой дойде тук внезапно, значи със сигурност случва много физика. И метафизика. Момичета, искам само да преговорим много набързо. Когато полицаите дойдат, не ги оставате да се гаврат с вас, нали така? Точно така. Да. Много добре. И ако полицаите имат някакви невъзпитани желания, какво им казвате? Disgusting. Казвате им disgusting. Добре. Нали така? Добре. В момента, в който започна да прекалят, казвате disgusting. Точно така. И... Миси вчера измислила гениална стратегия. Миси, може ли да споделиш гениалната си стратегия, която ми сподели с нощи?
За въпросите ли? Да. Ами, почнах да го питам за фетишите му. Цел да открия някаква ранна детска травма. Обаче, той беше малко неориентиран, след това започнах да го питам за родителите му, но фетишите са добър старт. Фройд се върти в гроба в момента. Резко, чаш, да. Какви други неща ги питаш? Ами, питах го дали... дали е имал други връзки преди това. Той ми каза, че има дете, почна да го разпитвам за детето му, за майката на детето му. То не продължи особено дълго време, горе да отпадеше. И другото нещо, което Миси вчера е направила, което няма да казваме на полицаите, казала му е да плати за 10 минути. Минимумът е половин час. Говорили сме го. Под половин час не може. Дори добре. Да не стоим с него половин час и плаща да, половин да, да, час. Да, минимумът е половин час. А над половин час следващия минимум е един час, да. Добре. О, не, пич, там чува ли на? Не, чува, но очевидно тук всъщност има гараж. Аз дай да отворя карта. Не пише, че има гараж, но явно има гараж. И го видяхме и разбрахме. Аз мисля, че той дори не ни видя. Сега на къде отиваме? Все още има време до партито, така че... Очевидно сега ще партито. Изчакаме малко. И... след около 10 на минути ще отидем. Той е съвсем наблизо до нас, разбирате ли? Добре. Така че е близко до тук. Аз все пак се надявам да може да минем през банката. Така като чувам бурканите, мисля, че банката е свободна. Така че да, може. Те ни казаха да изчакаме на две преки и ние направихме точно това. Така че смятам, че... Да, чувам и хеликоптер. Чувате ли хеликоптера? Хеликоптер! Да, така че ще отидем до банката, ще отидем да изтеглим парите, ще ми ги дадете и след това ще отидем до полицаите, те ще ни дадат още пари и това би трябвало да са ни лайк над една трета от парите, които трябва да дадем за ванилата. И ако искате... Имаме начин 2-3 хубави вечери и ще е наша. Да, ако искате, можем да отидем до общината и да си намерим някаква работа. И да направим няколко курса на тази работа. Мятам, че за вас ще бъде много добре да се ориентирате в този свят, кое как се случва. А чакайте, Джаред ми звъни. Ало, Джаред! Какво става, бизнес? Само хубави неща при теб. Е, пък какво става него да я сядаш? Е, защото това е тук! Защото! Обирът на банката тече ли още? Затварям, че ни стреля. Добре, окей, да. Банката е свободна. Хайде. Я сега да видим къде се прави тази работа. А, да. Добре, моята заплата е 3,5. И моята труд. Давай я насам. Дай ми 3. Остава готин. Добър ден, господине. Мерси за вчера. Какво за вчера? Аз курвите. А, ти си този с... 5000. Да. Измислихме го. Свърши работа, нали? Да. Винаги съм на среща. Ти записа ли си моят телефон? Не, нямам го между другото. Сега ще го имаш. Шарлот, отчети пари на Дади. Добре, ако си отворя на бизнес, мога да ти предложим някои неща, ама малко по-късно. Бизнес е моето средно име. Но моя бизнес, не чух бизнес. Че действаш бързо. В смисъл? Ами бързо си отворен за бизнес. Оправно момче ти предложих нещо. Опортюнист съм. Да. Се обадя малко по-късно, имам една оферта готвя. Само да е след 10 часа, молят. Колко? След 22. След 22 да ти се обада или да не ти се обажда? Обаждай ми се само след 22, че сме на едно парти сега. Едни клиенти поръчаха кравичка и бабичка. Ясно. Успех. Благодаря. Айде. Всичко е точно. Ох, не мога да се оправим все още. В себе си имам 13 000. Добре сме заработили. Да, сега с парите от партито, в зависимост от бъкшишите, ще изкараме още. Бързо искат да ги вземат за заложнички. Чакай само е, сега ще се оправим. Момчета, не е удобно в момента да вземете моите момичета за заложнички, тъй като имаме работа с полицаите, моля ви. Благодаря ви за разбирането. Само за водичка сме. Ама, ние не ги питаме по принцип, шеф. Ама, хубаво е да ги питате, защото в противен случай ги форсвате, а това не е нещо, което седи добре с началниците, нали се сещаш? Отново, благодаря за разбирането. Сещам се, да. Еми добре, господин, аз виждам, че вие сте някой облечен. Не искам да ме забъркате. Аз съм просто пърпалим.
Добре, добре. При други обстоятелства нямаше да имаме против, но сме 13 минути ангажирани, разбирате ме. Успех, господине, всичко най-добро. Да, но изкарате яко. Алеле, майко. Алеле, какво? Искате ли да сте заложнички, вика? И после ни вика, ама ние не ви питаме. Е, току-що ли попитахте? Ало, Джаред. Ало? Миси Спинка. А слушам те, Джаред. Спинка ти си. Не. Не се безпокой. Говорех на другото момиче. А, всичко готово ли? Всичко е готово. 9 часа сме там, не се притеснявай. Точно сме като германец през Втората световна война. А да гад, това да се чува. Естествено, можеш да разчиташ, Джаред. До скоро. Айде. Какви сте ви, бе? Здравейте, господине. Вие какъв сте? Аз съм Пърпали. Аз съм Горива, брат. Приятели не... да се запознаем. Парички за телефон имате ли, че ме ограбиха? Няма, господине, съжалявам, аз съм бедняк. Аз съм Горива, брат. Е, това си помня. Вие бяхте от банката? Бяхме в банката, да. Ако проститутките бяха отчели повече пари, щях да ви дам, господине, но сме скъсани. Не, как се казва тази жена с червената коса? Скарлет, а, не, моя. Скарлет, представи се. Карлет ли? Карлет Чери се казва. Казвам се Скарлет Чери. А, овцата. Добре, бе, добре. Разбрах. Много си любава, ама кравата по-хубава. Трябва да свикваме, да, господа. Лека вечер. Ало, Джаред. Можеш ли на четвърто номерче да ми пратиш една локация, че забравих къде е кафето? Чакай, как да ти го обясня? Не искам да ти изпращам локация. Кафенето се намира точно до един много висок кран. Там, където улиците се разделят, има един тайн гараж. Сещаш ли се? Улицата се казва Еклипс Булевард. Еклипс Булевард. Абе, аз съм на Еклипс Булевард, май не помним къде беше това. Значи... А, май се сетих. Намираме се точно югозападно от Лилавата чашка. Западно? Да, точно до текилата. Точно до текилата. А, намерих го. Добре. Всеки момент ще са тук. Здравейте, момчета. Момичета, добър вечер, кажете, господа. Здрасти. Добър вечер, господа. Добър вечер. А, ма, кой се случва, бе? Изненада. Добър вечер, прекрасни млади девойки. Добър вечер. А бе, ви лични карти имате ли, бе? Имаме лични карти, господин полицай. Естествено, че имаме. Щом имате лични карти, значи може. Така, сега. Татарски, моята изненада за теб, понеже много... Е, десото! О, деко ме търси, пожалвам. Чай, че последно 75-та гледах такива карти. Леле. Да, чакай да се улучвате. Ето това е ролплей! Да съм седнал около, ама виждам къде три. Оле, господа, приберете ръката. Да, да. Да. Мен ли сочите, кажете? Така, роботански. Да. Сега. Това е баба, която съм наел специално за теб. Баба. Да. Бабички, как се казваш, бабички? Здравейте, казвам се Миси Шугър. Приятно ми е. Тотка съм аз, тотка роботански, където съм и парфюма ми. Ще ви оближа след малко. Това е Каролина Херера. Very good girl. А, десото? Това е една кравичка за теб, понеже ти си горе от Санди. Ми кравам. Крави си имам. Представи се, кравичке. Как казваш, че си ще казвам? Кива, много се върти, да. Бабче. Има, имаш, мадам. Здравейте. Мадам, чути ли какво ви пипете? Моля само да викаш кравички. Викай кравички. Здравейте. Здравейте, много и боски имате, ви избозем някакъв път, ако трябва. Харесват ли ви? Да, отми седите за мен, така ме притеснявате. А колко точно? Да. Кое да ми хареса? Харесва ми костюмчето, много такова шарено. Надявам се да е по ваш вкус. Да. Ама аз си падам повече по нещо друго. Защото ти си уеди, че съм си пил капчета ниска. За бели, бе. Бели, пикни си капчета. Дай. Але... Ама, ти сигурен, че си пихапчета не искам. Бели ни кара на улицата, бе, да гледаме някакви матами. Ти може се оказа прави, бе. Хоча да правим тази крави, аз имам крави. Чули бе, господин... Пърпъл имп. Как казали? Пърпъл имп. Имп, да. Господин имп, бе. Слушайте, бе, вие бяхте прави, бе.
Ама разбира се, аз съм винаги прав, господин Ропотамски. Крабички, отиди при десото, да. Айде, не се срамува. А, къде ще ходим? Той се срамува доста. Може ли да отидем до... Да пенсионерския клуб и си грабим на бинго? Не! Чакай да се върна 50 години назад. Защо бягате? Къде ги борих едно време? Чакай да помисля. Умяри с малко бебе. Джаред, моли него вместо кравата. Джаред, а ти харесваш ли Скарла Чери днес? Че да бъдам коза мръсни се, направо ще изпам към буските. Абе, били, моли да правим партер, бе. Мадам, как ти казах ти бе с дентелките? Ти съм то. Аз съм мисля да. Шугър. Да, достатъчно поръче да си правиш това, какво си искаш. Да, господи, я искам да дам хило, по-мирес да има малък за... Добре, един момент. Прощавай, Шарлот, може ли за секунда да свалиш костюмчето, да видим какво има отдолу? Ако го свалите вие, с нея, че е злобе. Та си това допрецелели. Потамски спотих се. Давай, слагай го. Слагай го. Зати Бейли, виж какво е усал газо. Бизнес към господина. Поди бе ли нека да ти е за... Ами хайде, карам по вас. Да вършим работа. Дайте, ние не знаме къде ще одим. Давай ти караме ще ви заведам. Знам къде ще одим, Ние имаме терен, карайте след мен. Давай. Мисля, че ви харесаха маски. Да, и то доста. Както трябва. Е, сега вече ще им вземем ума. Това дъртите, ако ние изкарам кръвното налягане на тръстане, не да си кажа. Казвам ти, ще избукам кръвното налягане. Помощ! Мадам, нека да ви подам ръка, сега че си тя токчете. Благодаря ви, много сте галантен. Изтръпте ми главата. Ние сме. Заповядайте! Да, ми се парите, много ми харесат парфюмите ви. Черенокосата мръсница, Лили. Тихо, бе, чакай. Знаете ли какво има по-добре идея? Искате ли да ви закарам у нас? Има наркотици, бонгове, всичко има. Смятам, че ще им пасне. Не е верно. Дъщеря ми е в отпуска, бе. Мисля, че тук също можем да си прекараме много приятно. Да. Канапето е за мен. Можем. Може ли една биричка, бе, господин? Една биричка, ако може, ако обичате. Заповядайте. На моето захар, че искам. Отдай скъпото. Какво пиете, пепче? Заповядайте 7 годишно мерло. Какво ще пиете? Вино как ми звучи ароматно и доста изисква да ми лачене. Прекрасно. Чудесно, дайте ми. Да. Ето ви винца. Дай ми едно виски малко. Само вземи винцето. Благодаря, запарете. Лечиските ли ми сложа? Заповядай. Запарете ме, да. Благодаря. Чакай да обсъждаме моята принцеса. Ти има туалетната с. Забейте минуто само, че ми изтръпна ръката, аз съм с Паркинсон на 70%. Ама как? Еми, ето ви виното, запарете. Миси, поискай мотелка. Ето ви виното. Лили, какви гърди има тази жена. Не така, бе, мадам, вземете вирото просто. Както да, аз ще ви го докарам с ретен диван, че сега ще дойде. Намира наш куши му дареш. Пасим. Чуваш ли? Ей, шапка. Е, бизнес. Да. Дай ми от най-скъпата водка. От най-скъпата водка. Искам едно пате, едно бебенце ми дай. Господата, май си превъзбудиха нещо. Ето, това е най-скъпата ни водка. Не. О, да, това ще хареса. Най-скъпото шише. Ръпотавска, днес сме се превъзбудили случая. Чакай да обсъжа пати. Заповядайте, шугаревате сме. Сива гъска. Давайте. Тези ногти, знаеш как искам да ми драпаш по гърбището, а? Седете тук. Дискастинг.
Зарски, нещо с тестителните момичета не ми харесват. Спокойно, спокойно, ти трябва малко да се заработят спокойно. А Келнер, докарай тук едно кашу и бъдем на дамата печели, топли. Забърни седите. А колегата ви къде изчезна? Джаред, къде избяга? Ай, да, тук за мен. А така... Не ме ли кьориш? Колегата къде е тогава? Не ме ли кьориш, бе? Какво? Не ме ли кьориш, викам? Не, с тези очила тук е доста тъмно. Трудно ми е да видя. Ето, запаряй, шугаре. Хапнах ти ли, качо? Ама тя ли нещо? Да. Господин, не. Повелителя. Чакаме десонто и започваме купона. Старши, слушай, тая водка нещо. Давай да минаваме на уиски. Заповядай. Секунда ми дай, чакай да го взема това уиски, че духът се протегна. И то Паркинсон. Уа! С Паркинсоните. Абе, върху там ски носиш ли от тунет кърката, че се попотих малко. Но се памперите, трябва от мен с малко да знаеш, трябва да криваш. Една секунда, Джаред. Не се притеснявай, нямаш нужда от кърпа. Как един стар човек иска някоя компания да седне да пие с него някоя красива девойка? Той имате я. Заперете. Моля, Ропотански, виж, специално за тебе съм приготвил батката. Старайте пати, седнете, котенце. Той е приготвил аз да е бак. Ропотански, ще бързаш и кръпо. Шшш, тихо. Не ги представяй. Запарайте ме нам, седнете. Запарайте ме, ето ви чашките свинце. Здраве. Качинг. Не отида то, бе, че го застрелям и него, бе. Ропотански вече е фил. Дай. И разкачайте малко за вас, педам. Изглеждате ми много красива жена. Айде, бе! Изглеждате ми жена без скорпли. Защо вие не ни разкажете малко за себе си? Еми ще ви разкажа какво желаете да чуете от един млад човек. Всичко, което искате да споделите с нас. Елате с мен, намаря да се занимавате, елате си тук. Ей, че е някой са тъмърсници за мен. Абе, то да играй по-шов, по-шов ял, бе. Тя иска да си чуя и гледната ми история. И какво искате да ви разкажа за кои години от прехода, от овната световна, от кога ви трябва? Всичко, всичко ни интересува. Разкажете за вашите младини, господине. Еми, първоначално изгубих си окото много, по много гаден начин. Както виждате, ми липсва окото е. Виждате, че ми липсва. Пъпечки. Знаете ли как се случи това нещо? Годината беше... Годината беше 47-ма след това съсобна вече. И едно време бяхме манинки на по 15-16 години. И... Имахме навика да крадеме гуми от един таксически завод. И полицаите като не хванаха, нарочно ни слагаха белезници и посредата ни туриха гумите. Те сме открали и наричаха гумачи. И накараха да ходим по целия град с тези гуми вързани. И направо не се ебаваше да ни кам. Ако ме разбирате. Колко ужасяваща история. И един път бях откраднал три гуми наведнъж. Те тежки тези гуми, те бяха на тракторите. И... Слушайте малко. Господин Сачи, завържим ли с вас някакъв разговор? Са по-добре ли са? И... Да мане капте. Чакай малко, бери сото, чай ще разкажа историята вече, тъпно за Грай Файзера. А, добре, значи го глечнам отзад. И когато открахме тези гуми, решихме да отидем в една нива да ни нагледат. Обаче ние, ято гарване, чакай малко бе раз... А то съм за половин час, бе! Половин час ли? Ми то минаха 5 минути, бе! Ние не бързаме, можем да останем и повече. Ти не бързаме, ти искаш мога да ме шляпнеш. Великолепни. Да не ще ти шляпам на тебе. И като ме нападне едно стадо, я не... Ооо, гръвян! Ооо, дай така бе, бели, ти си пати през фигурно, не, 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 господа, господа, спокойно. Те се намериха, елате трети, ако искате, елате трети там да отидем. Абе, те се намериха. Ясен ги. Ами, тук няма къде, елате на диванчича. Не съм ти платил за това. Много пости тук. Макар че на това варелче. Ей, тук изглежда добре. Добре, бъде.
върна. Защо бягаш от мен? Разкажи сега малко за вас. Разкажи ми малко за... За мен ли? Да. Примерно е... 69 правите ли? Моля? Защото аз ги навърших преди 200. Ама то възрастта е само цифра. Именно, именно. Нека да ми стисне ръката. Лили, какви ногти имате? Харесват ли ви? О, да, не ми за... Не, на моята черва на коса му да е алкохол. Моля? Заповядай. Дай още уски, дай още уски. Дай нещо, тук да го запаря. Уски, уски голямо. Да, ми горива. Заповядайте. Имали ли сте някакви връзки през... Да. Да ви кажа, имах 3 брака. Имам 14 внука и 7 деца. Не съм уците с мен остатък. Ама... Аз? Не, не! Аз тук, тук. Ето. Трябва да бъде шура като вас, трябва да се решава. Ще поговорим малко. Да. Но вижте, аз да ви кажа... Да, да си говорим. Друго се занимавам. Кажи, какво си говорим. Учих пенсионерски, купи си хвана хини. Шугър, грандите. И си ги гледам, и те си ме гледат. Чакам да умра, да наследя всичко. Никога не бих видяла. Общите при мен е спокойно. Кора ви кажа. Нашак бих това равносил тебе. Аз не ви ли изглеждам зряла и уравновесена? Да, доста здравичка, малко по-стара отколкото ми си искам, да. Ще ви приема. Да, сега ще ви разкажа малко за кое искате. Заповядай ми се. Ами можете ли да ми разкажете някоя интересна история? Вие с какво се занимавате? Аз съм капитан. Да, мога да ви разкажа. Какво искате, Верешка? За някой криминален контингент? За някой терорист? Абсолютно, много успешен правил. Хайде ще ви разкажа най-интересното от 78-ма насам. Какво ви потихна към тази професия? Далечета 94-та имахме работа с едни крати на дамски чанти на едни бабички. Още преди да стана шеф на полицията, бях един нормален патрулиращ полицай, който се наложи да... Как да ви обясня? Пропотански дай ми нещо за пиене. Не мога да ти дам, нямам. Бабка. Как да ви обясня, но обща да излезна на среща с една дама. На сото! Тя беше... Абе, не мога да се чуя мисълта, бе. Сега ми прекъсва. Да ви кажа, кой е? Загубих си мисълта, сега ела там. Разкажете ми, разкажете ми сега какво ви тревожи. Аз съм тук, за да ви слушам. Ти и друго трябва да ви правите, ето ли? Нека да започнем с вашата травма. Какво ще кажа? Извънредният труп, който е 24-тия часов. Люба. И тя докато отиде до там будката за... Добре, не ще разказвам. Един вагабон дойде и открадна и вика как народната милиция, но никой не дойде! Цялата съм уши. И от тогава се занимавам с този случай и не мога да намеря чатата на баба Нила. Мога да ви разкажа и за баба... За баба... Слушайте, за баба Маша. Тя е с хулово име Калашник. Да не ви говори нещо това име, Колово име Калашник. Успокойте се и ми разкажете. Ами тя почина баба, баба тази Маша, но вижте сега. Така. Беше една по-големичка баба. Тя беше като котка, но представете си от тези 180 кг котки, които подвете и котушка всичко. Да, разбирам беше. Да, тя беше тази агентна КГБ. Когато се разгождах, беше проститутка. Отидох в метал. И ми казаха, че трябва да отидем да вземе преди пари от едно момче. Как да ви обясня? Това не си търши клиенти, но никой не ходеше. Когато отидох в метал. Трябваше аз да я върша да за без пари. Когато отидох в метал. Разкажете нещо на вас. Един бункер. Години сте млади сте, в принцип не е културен да бъде. Когато отидох в метал, ме заобиколиха едни 8 момчета. Аз бях на 12 години. Шит! Заобиколиха ме 8 момчета. И като ме заобиколиха... Имам една внучка и тя е колежка Кая. И започнаха да ме ритнат да ми убият колелото. Казаха ми, че няма да се прибера да видя повече мама. После, едно момче ме придружи до къщи, което ми се правеше на пазител. На приятел в този град ли е? Да, в този град. Каза, че трябва да го дам днес. Не е лошо. Ще се радвам, за да може да не ме бият. Ви
Колко време горе-долу се занимавате? Слава сте дни в мене, ла? Колко време сте полицай? Пашле, от 56 години. Вашият колег нещо се разстрои? Да, да. Именно, именно. Аха, разбирам. Чаре, добре ли си? Беше ужасно. Ето ти, пили си, пили си. Заповядай. И какво се случи след това? Да. Искам още малко набор. Дади. Заповядай. Трудна е тази работа, не е за всеки мадам. Давай Некс. Кой не пие Некс да не види секс? На здраве. Задължих. Ето ти още едно. Заповядай. Джак Даниелс. На мене също ще ми трябва едно. Едно голямо ли? Е, господин Викас. Дай това да бе лео! Дай това да бе лео! Си господин Пърпъл им. Как? Пърпъл? Пърпъл им. Пърпъл им. Пърпи, моля ти към Пърпи. Може, разбира се. Пърпи, ти моля танцуваш. Какво искате да танцувам? Еми нещо така, да се повъртиш малко и ти. Момичета, да им покажа ли как ви очи дадай? Разбира се, дади. Кажи мамка му, покажи. Лелик, погледа ме. О, майко. Абе, ще го унисме поръчва ли ме? Хайде, дади, давай. Е, че ми изсвърт, дедо ви. Можеш. Покажи им как се прави. Абе, защото прекарих с тази ягра. Готови ли сте, момчета? Готови ли сте? Юху! Много ясно, давай. Дайте ми половин минута. Половин минута ми трябва. Да, да. Лелик, позади. Чакай да вече му зад да видим как е. Ела, виж към задник, един път. Това е зад малък пан, само да го блъскаш, да го блъскаш. Аз бях една баба, бих го изчухал това на обеща. Каква баба ви, я бих го опнал веднага, даже би го дал он да бъл. Давай ти! Той може и да пи! Давай! Гледай как го правим, Дай! Да, ти ще хареса ли ти шляп? Айде, бабо, давай! Слушай ми! Да! О, бле, стой така, задръж! Задръж и издърна! Висото, подавай! Шампанското извръкна, тапата замина! Висото, прикри го, бе! Висото, бе! Висото, прикри го, бе! И си зад картофите от фурната, бе! Нищо, нищо, нека се разходят палко да видят те свъзват! Висото, прикри ги си, мъде, бе! Сига, бе, трябва си сега, дай ми се знам. Да, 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 ни, ни, ни. Мърни, аз ще се правя снимка за вечеря. Мърни, мърни да ще се правя снимка за вечеря. Давай. Мърни да ще направя снимка за вечеря. Една, аз ще ще направим, господа. Давай ти, давай. Мърни се, ой, колежки. Леле. Господи, помилвай. Два не бях виждал, не бях си те. Искаш ми дойш на гости, само ги два мъкър. Защото кой сте на мене да ни поличкаме живо, бе? Ви сте поличка, бе? Не знам, бе, ами това ми е рез, това мое стило. Кажете, зеле, момичета! Тре, бе, дърт, разкаши се. Пусти вас ти подгащите. Пусти една прашка и шляпа един път погаза неки в него. Мале. Айде, я шамам, че това. Яхте ли? Имат най-добрия ментор. Скри лекцията, бе. Зато. Скри лекцията, бе. Добре ли беше, момичета? Ти, бе, нека се вижда. Добре ли беше? Направо ни скри шапките и на нас. Някой ден и вие ще научите. Има още много какво да учим. Естествено. Определено. Затова се навърти толкова. Да, я се разкръщате вие малко да се разхвърляте малко. А вие ще потанцувате ли с нас? Абсолютно. Е, сега ще ви дам тон за песен. Хайде тогава всички заедно. Чакайте, сваля шапката. Готови ли сте? Готови. Чакай, Ропоталски, покажи си дъртите плочки. Покажи си дъртите плочки. Нямам плочки.
Леле, почти приколоте! Да? Искам си направя поздрав. Какъв? На Милко Каладжев, професор. А, не, не, това е рол копирайт. Къде си моите момче? Тогава искам. Слушай сега, трябва да изкараш от шестския офис материала тук, да ми го докараш бързо, защото са сини набори и колешки, трябва да ги навзрушим и да ги... Блек, лей, болки, чак. Слушай се, моля ти се. Опене. Няма ни до карат материал. Как няма ни до карат материал? Сега ще на цяла София. Елате се, забавлявайте се с нас. Да, бе, ръпо. Ще бе, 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 ние сме по-хубави от телефоните. Старши. Старши, с поколка взимаш. Казаки, слушай, какво много внимателно. Слушай, материал по най-пирнишния начин да дойдеш на моето 10-20 ми го докараш, чуваш ли? Бързо до чешки офис ми докарай материал тук бързо, защото трябва да заредим изпаковане. Давай цяла стена е за шпаковка, бързо! Тебе ще ли поръчва? Бяло, колка, мога, какво ти чечеш, бързо! Какво искаш? Двограмка, бе, двограмка! Много благодарим! Слушайте... Ще докарат малко от качеството. Ще опънем ли подлег да не ли? Ха! Алло! Айде, шест дебели! Може да бъркаш. И бели! Айде, момчета! Капитански офис, шерското на капче. Айде! Момичета, видяхте ли какво има тук, момичета? Елате да се уважите, момичета! Охо! При мене винаги има от служебното. Докъде няма да я почваме? Трябва да си материал обаче. Аз така не мога, не мога да дигне, бе. Шмърка! Какво за страхотни, бе? Те не мога да дигнат парчикопта, бе. Шпаковка, чуваш ли? Докарай бързо! Трябва да почна да правя нещо, че... Не искам нещо да се надрусам. Дади, дай ни тон за песен! Да ви дам тон за песен, ле? Дай! Дай на тон и Сторано, двете са одорани! А направо ела да потанцуваш с нас! Дади, няма достатъчно ръце за всичко. Не, не свирим. Може ли да ги си одорани? Хайде, господа! Давайте с нас! Да пробвам ли? Да. Дади, ела да се разкършиш нас. Не го искам топе, брат. Да.
Браво, колешке! Айде, Р7 ТДИ, тук ли е, трака ли е? Айде за Пиере. Ето за Пиере. Много съм жаден. Да, да, ето ти ви. Ето ти ви. Телата ти затваря за ви. Дай ми чак си на кърното ме, нали ми. И половин час бира. Ей, това беше най-хо... Викате ли лека? Лилейка ли да викава? Мамка, да съм доволен. Искате още чакай. Време с нас ли? Не си доволен. Не, аз искам с господина. Аз викам да ги караме на казино. Господине, колко искате на час? Аз отявам ден, два, три. Оле, не, да ви взема вкъщи. Трябва... А, аз ли? Да. О, аз не съм по вашия джоб, съжалявам. Ез, вие защо мислиш, че моят джоб е плитък? Аз не казвам, че е плитък. Мисля, че е просто от грешната страна на ръката. Ами ще преплуваме ръката заедно. Държи цяло офис шерифски. Аз не се научих да плувам. Нищо, аз ще ви държа. Ще ви сложа на мачтата. Добре, ще си помисля за това каква е цената за няколко дена и ще го обсъдим. Добре, и тук с моят приятел, звънете му, тъжи му телефона. Да вземе бизнес. Слушай, сега не съм доволен от тази компания, да получих. Защо, Джаред? Не съм много доволен и даже... Защото... Можеше да им пръстим кръвното налягане, разбираш ли? Аз мисля, че сте с много високо кръвно момичета, нали? Да. О, да, дади. Ама с Лопоталски можехме да им го направим още по-високо. Можеше колко да не съм... Колко по-високо? Чакайте, ви почерпя.
Ами вече Джаред, изгониха ме от пенсионерския клуб преди тази. Ще ти го обясня така. По принцип, без ръце. Може, но е много кринч. Разбираш ли? Дали каква е голяма дупка? Така че, все пак, трябва да има някакъв такт и някаква граница в цялата работа, защото иначе, какво правим? Не ме разбра, кой имах предвид. Възможно е. Да, възможно е. Слушай, какво? Шапка. Да се одим. Искам да ги воля на казино. Колко ще ми струва? На казино? Всяка е по 3-5 за половин час. Много скъпо бе. Само за кравичката. Я да си дай ти банковата сметка, че ти преведе парите. Бе, може ли си няма за цял ден да ни водиш към надявам какичката се стоя. Каква? С червената коса. Доста е. Не. Имаш си и друга банкова сметка. Същаше, мадам. Банкова сметка. Една секунда, добре. Аристократична. Благодаря ви за комплимента, господине. Искате ли да ми говоря на казино? Ами, трябва да питам, господин. Тихо, момичета. 3-6. 3-6. 5-4. 2-4. 3-0. 3-0. 2-8. 2-8. Да. Да, изпращам го. Слушай, товариш Пимп. Чуваш ли ме? Слушам, да. Запиши ми едно номерче, да, да запишем. Записвам Ропотански, ще изпратя. Само секунда, че някой ми звъни. Алло! Не мога да говоря, умирам в болницата, съм спешното, с високо кръвно, чао! Ах, това високо кръвно. Да, постоянно. 6-9. Секунда, мале. Абе, я че си один. Колко? Не се намъкна море, просто без да ме види. Колко какво? Колко пари... Хайде да ви се възмирам, кизер. Хайде, чета. За сега ли? Забравих си мислото малко. Аз предложих 7. Вие предложихте 9. Да. Бизнес? Да. Я, там някой те вика, аз се направи, че някой те вика. А, една секунда. Някой ме вика. Слишам да. Слушай, Копере. Искам да ви взем тия сме в казаното. Искам мистерията. Мистерията? Имаш Ропотамски, имаш телефона ми. Аз ще си звънна. Очаквам те, да. Но за днес часовете ни са записани вече. Добре. От последната година, от 86-та не съм се чувствал толкова, как ти обясня, жив. Жив. Такива са нашите услуги. Изкарват най-доброто от човек, като добър фотограф. Да. Копере. Пиофория съм. Ропотамски. Не умирай. Не. Съвсем рано е, но и доста близо. Розов, довиждане. Виждане, господин бизнес. Само една секунда, Довиждане, нека само една секунда. Сметката е оправена ли? Ще отида до банката да ти ги преведа. Okay. Аз съм си я пуснал на твоето и сега ще да не го взема да ги взема. Да, добре. И на нас. Айде, чуваме се за бъдеще. Чест и удоволствие. Довиждане. Довиждане. Приятна вечер, айде, господа. Приятна вечер. Лега вечер. Момичета, всичко точно? Всичко горе точно. Долу, да. Защо горе-долу? Аз съм малко скептична за парите само. Не се притеснявай, това е Джаред. Коя да служи? Ало, Джаред. Пуснах ти парите. Само една секунда да проверя. Служи едната, ще служи. Всичко е точно, Джаред. Белото и пиенето от нас. Айде, чувам се. Отчиване. Джаред е съвсем точен. Това мина доста добре, поред мен. Мисля, че останаха приятно изненадани. Да. Честно казано, не знам какво си представяха. Единия обаче малко харесваше повече теб. Да, видях. Няма страшно, аз мога да вляза в роля. Топките, дайте му чат!